Уважаеми зрители, следващият ни гост е българин, който живее в Милано, художник, който е завършил инженерна химия, ученик на великата Гена Димитрова, а поводът за гостуването му днес е новият му албум. Представям на вашето внимание Ганчо Бояджиев. Здравей, Ганчо! Здравейте, благодаря за поканата. Много се радвам, че съм тук. И ние се радваме, че ти си тук. Музикант, художник, инженер. Къде в цялата тази мешавица? Инженера много ми харесва. Как се вписва? Мешавица е най-хубавата дума. Нали? Да, това не е въпрос, това е отговор. Всъщност, практикувал ли си някога като инженер, химик? Ами, трябва да си го спомня. Беше много отдавна. Бил съм от ХЕТИ на специализация в Тулуза и това е единственото сериозно нещо, което си спомням в тази област. А нещо може би от наученото ти е помогнало? Примерно при картините, нещо от инженерната химия, когато боравиш с различните бои, или в пеенето, някаква дисциплина ли, не знам? Значи аз съм абсолютно убеден, че всяко нещо, което е изживяване в, как да кажа, в нашия път, допринася. Допринася за смяната на мирогледани, допринася за обогатяването на нашата култура, допринася за разширяването на нашето съзнание, допринася за кой за каквото може да го използва. Тук не можем да спорим с теб, абсолютно си прав. Новият ти албум вече е факт и аз го държа в ръцете си, обаче предлагам преди да ни разкажеш малко повече за него, всъщност да видим и сингъла към него I Wanna Go. Нека да видим видеото. Интересен клип и съчетанието всъщност на един по-класически вид пеене с малко по-съвременни ритми и елементи. Това ли е характерното за теб и това ли е нещо, което могат да открият хората в този диск? Значи основната идея на целия албум беше да пробваме по някакъв начин, тъй като аз винаги съм се занимавал с опера години наред. И отначало имах класическата идея само за оперното пеене, просто една квадратна класическа схема. От миналата година просто реших, че трябва да пробваме по някакъв начин да изведем операта от една проста затворена театрална сцена и да пробваме по някакъв начин да я доближиме до по-младите хора. Защото истината е, че младите хора смятат операта за едно консервативно изкуство, което едва ли не принадлежи на една стара генерация, едва ли не е предназначено само за възрастни хора с висока култура. Аз смятам, че музиката е една универсална комуникация и от всеки музикален жанр всеки може да получи едно ново усещане. Значи, основната идея на албума беше един експеримент, в който да пробваме да направим различни аранжименти на песните, които да варират от R&B, от хаус, от техно, от транс, до нещо по-класическо и музикално, при които основният елемент, който ги обединява, всъщност е гласът. Гласът естествено доминира във всеки един солов албум, но просто идеята тук беше гласът, който доминира, да е оперен глас или поне с оперно звучене. Тъй като все пак, за да можем да добием един поп саунда, аз лично пробвах гласа леко да го дръпнем назад, да бъде с малко по-изявено поп звучене, защото аз в крайна сметка съм
драматичен тенор, за драматични гласове не е много лесно да се впишат в един поп-албум. Така че ако експериментът е успял, това ще бъде най-голямото ми удовлетворение. Аз имам два въпроса към теб, свързани с клипа. Единият къде е сниман този клип всъщност? И другия, дали момичето наистина свири на саксофон, дали ще ни дадеш тази тайна? Значи, клипът е сниман в София. Снимахме го, клипът е правен от Андрей Балкански, който е един мой приятел и предполагам, че вече е достатъчно известен със своята операторска дейност и като човек, който идеално монтира клипове. Той работеше за българския Big Brother и за Баландо програмата. Значи аз искам искрено да му благодаря в ефир за работата, която направи над клипа и за помощта, естествено, която, как да кажа, ми даде в точно определения момент на точно определеното място. Идеята да поканим момиче, което да свири на саксофона, беше от самото начало. Значи, това е Жана Маджарова, в артистичния псевдоним е Жанна Мей. И мисля, че визията, която успяхме да получим с една русамацка феноменална, която свири на саксофон, надмина всякакви очаквания, защото сравнението с мъж, който свири за саксофон, щеше да блъдне. Русамацка винаги си е вървежно, да го знаеш това ти, защото в Италия живееш, но в България много е вървежно. И на Жана Маджарова искам да благодаря лично, защото се съгласи на този експеримент. Не е лесно, нали, човек да има сценично поведение пред камера, Жана се справи идеално. На втория въпрос мога да кажа, че Жана в момента е с идеята да започне сериозно кариера с саксофона. Харесало и останалите въпроси трябва да ги зададете лично на нея и евентуално да поканите в това разкошно студио. Нека да си поговорим и за твоята кариера и за сблъсъка ти с Гена Димитрова. За теб сигурно това е един преломен момент в живота и изобщо в кариерата ти на тенор и музикант. Тук държа да покажа и посланието ти. Значи, сблъсък е дума, която от една страна е феноменална за този контекст, от друга страна просто аз не бих я използвал, защото Гена Димитрова беше една от как да кажа, безкрайно съжалявам, че няма тази жена вече, безкрайно. Моята среща с нея беше една от най-красивите събития, да не кажа и ползотворни в моя живот. Значи всички виждат Гена Димитрова като една феноменална българска оперна певица със световна слава, с един колосален глас, който е несравним с каквото да било друго. Той просто нямаше въобще, не да кажа равни, той нямаше въобще база за сравнение. Но за мен лично Гена Димитрова винаги остава едно изключително човешко същество. Най-хубавите неща, които съм научил от нея, тъй като аз 4 години и половина, 5 години много сериозно се занимавах с нея с оперно пеене, но най-хубавите неща в крайна сметка, които научих, бяха човешките неща от нейната персона, така да ги кажа. Гена Димитрова беше първо изключителен професионист. Всеки, който се е докосвал до нея, знае, че тя можеше да се занимава и с каквато и да било друга дейност. Можеше да пише книги, можеше да прави каквото и да е друго. Наистина ли е била безкрайно откровенна и критична към хората, на които държи, и към нейните ученици, които са имали възможността да имат допир до нея и да бъдат обучавани от самата? Значи аз Гена Димитрова, за съжаление, с нея никога не съм контактувал в България. Аз с нея се запознах, когато тя вече беше дойде в Милано и аз се запознах с нея в Милано. И съм я следвал 5 години наред от Монте-Карло, Генова, Верона. Тя беше още в кариера и пееше. Най-интересното нещо беше, че докато другите големи певци и другите преподаватели, с които съм се занимавал, през цялото време за тях беше идея фикс да си пазят гласа. Да говорят по-тихо, да не говорят, особено ако имат представления, те просто не отговаряха на телефоните и изчезваха. Докато аз с Гена Димитрова си спомням, че тя пееше Силата на съдбата на Арена ди Верона, вечер имаше спектакъл, а сутрин се занимаваше с мене, с други ученици в зала Бра на театъра в Верона, на филхармоничния театър, което за мен беше нещо феноменално. Просто аз не можех да разбера как тази жена успява да съчетае желанието си да предаде това, което знае, което се беше превърнал в някаква мисия за нея. Да предаде изкуството си, да остави някакъв огромен отпечатък върху младите певци, нали, едва ли не като музикален почерк и едновременно с това да бъде през цялото време в кариера още. Явно обаче успяла, като гледам как говориш, като слушам по-скоро как говориш за нея и това, че албумът ти е посветен именно на нея. Да, аз от самото начало исках да го посветя албума, още преди да го започна. Просто исках по някакъв начин
Даже една, как да кажа, един надпис да мина да напише на една стена и да напише това е посветено на Гена Димитрова, вече ще бъде за мен елементарен начин да й се отблагодаря. Затова целият албум е посветен на нея. А как мислиш, тя би приела това осъвременяване на операта и това, което ти правиш? Мислиш ли, че тя би го приела и защо така, доколкото с нея си контактувал, как приемаше всички тези съвременни моменти, когато един класически стил трябва да се разчупи? Самата тя беше ли склонна на подобни неща? Значи Гена обожаваше да работи с млади хора. Гена през цялото време се опитваше да помогне на младите хора да просто да се изявят, да извадят този талант, който имат, защото най-трудното нещо за човек е първо е да осъзнае какъв талант има и второ смелостта, твърдостта, решителността просто да го покаже, да го изяви. Ние всички имаме някаква вътрешна, как да кажа, срамежливост, свенливост от това. Ние сме, ама дали можем? Значи Гена винаги била, как да кажа, винаги се опитвала да стимулира младите хора да се изразят. Винаги се опитвала да им помогне. Тя никога не е имала някакво колосално желание да работи с звездни таланти от нейния калибър и не е имала никакво желание в допълнителен такъв звезден контекст да изпъква. Тя винаги, аз предполагам, че в България има същото отношение към младите хора, както извън България, където аз се познавам. Предполагам, че ще ти хареса. Предполагам, че нещо, което в крайна сметка е ново, нещо, което има друго звучение, нещо, което се опитва, тъй като целта на албума е да приближи един класически звук до по-млада публика, предполагам, че ще да й хареса. Да. Този ред на мисли, като говориш и за нея, като човек, който е така живяла и тя е ходила по много места по света, ти самия живееш от 16 години в Милано. Според теб, всъщност, щях да те питам дали си се замислял да се върнеш в България за постоянно, но пък от друга страна искам да те питам, смяташ ли, че е нужно да се връщаш в България за постоянно или по-скоро един човек може да бъде жител на света? Това е идеален въпрос и смятам, че това е идеален отговор. Аз живея от 16 години в Милано, защото просто нещата, които правя, някак си ме задържат в Милано. Но последните 10 години се изпълни с непрекъснато пътуване. Дадах си сметка, че светът физически и виртуално вече е един абсолютно отворен свят. Не смятам, че ние като, как да кажа, като човешки същества, като духовни ентита, като творци, принадлежим само на едно единствено място. Аз смятам в крайна сметка, че човек трябва да се чувства добре там, където се реализира. Тоест, аз се връщам сега постоянно в България, връщам се и на други места, връщам се и в Милано. За мен където съм е някакво завръщане. Тоест, аз се връщам с целта да си напиша домашното на това място, да си свърша работата, да реализирам нов проект, да се върна при приятелите си. Разбира се, да. Пак ще е връщане на другото място. Не казахме нищо за твоите картини. Значи говорихме за музиката, но ти си и художник. Да, има такова нещо в моята биография, но естествено днес сме се събрали да говорим за албумът. Така. Аз смятам, че изкуството като цяло, дали е то писане на книги, т.е. словесен израз, дали е изразяване в цветове, нюанси, светлосенки и форми, или е в някаква музикална форма, аз смятам, че няма никакво значение. Важното е човек просто да се изразява. Важното е човек да намери начин да комуникира с останалите и не само да комуникира, а да съдейства, как да кажа, нашата световна култура да се обогати по някакъв начин. Всеки има какво да даде. Аз съм абсолютно убеден. И ако всеки съвсем така целенасочено остави отпечатък от собствената си личност в световен аспект, мисля, че светът ще бъде и по-красив. Ще бъде по-красив, действително. Ние много ти благодарим за това, че беше наш гост и че успяхме така да научим за твоите разнородни таланти. Абсолютно. Много ви благодаря, изключително ми беше приятно. Разкошна компания, разкошно студио. Ти беше страхотен събеседник, един изключително космополитен човек. Уважаеми зрители, доближаваме се все по-близо до кулминацията на днешното предаване. След кратка пауза при нас ще бъдат част от лауреатите на Нощта на икарите. За да разберете кои са те, останете с нас до 10.